فوريت Thank you.
Oh,
كده. فكريتشي وريتشي وقبل لنا بيبا بيتر زيان سي поздравявате Витурета и неговото семейство, като им пожелават винаги да бъдат напред и да са живи, здрави и всичко най-хубаво за напред за Витурета. Един специален поздрав за нения брат, за Розе, за Джинката. Да ми я да тарите душа ми, Oh,